Гигинският манастир е един от най-красивите и най-поддържаните, в които съм била. Намира се в Черна гора. Не държавата, нашата си планина Черна гора, в подножието на връх Тумба. Но първо вижте откъде се тръгва. От центъра на село Гигинци има табели, няма как да се заблудите. Тръгвате към Гигинския манастир, точно 5 км са, доколкото знаме асфалтов път, но доколкото знаме лек и очаквам много красиви гледки. Хората го наричат Гигински манастир, но всъщност той се казва Църногорски манастир, Свети Козма и Дамян. Знам, че е мъжки манастир. И оказа се, нищо друго не знам за този манастир, който е само на 60 км от София. Независимо дали сте с кола или пеша, може да спрете на някоя от отбивките, а те са поне 5 по пътя нагоре, където има устроени чисто нови беседки, може да си направите и пикник, може и просто да си починете. Да, ако ви дразнят колите, не е за вас тази пътека. Направена е така, че да може да се стига до манастира с кола. Но въпреки, че неделя не са чак толкова начесто, мен лично не ме подразни днес асфалтовия път, защото гледките са превъзходни. Просто си заслужават тези гледки за вървенето по асфалт. Но ако ви дразни, може да стигнете с колата до манастира, паркирате си там и някъде нагоре вече има други пътеки, които аз лично днес няма да изследвам, защото, както каза една баба долу в селото: момиче, внимавай, много силен вятър излиза, планината е коварна. Но следващия път ще дойда до манастира с колата и оттам ще тръгна да изследвам самата гора вече. Последни 2 завоя до манастира. Точно преди манастира са ето тези поляни, на които казват, че на храмовия празник се събират стотици хора. И така, на метри преди манастира ще видите отдясно паркинг, където може да оставите колата си. Точно срещу него отляво, ето тук, където се изкачва отеца, е магазинът, където се предлага домашно приготвени от местните монаси храни, но тях ще видя малко по-късно. Първо реших да вляза в манастира и да науча неговата история. На входа ме посреща надпис "Моля, пазете тишина", и кой друг да ме посрещне, освен манастирските котараци. За да се стигне до тази красота, която виждате днес и аз и вие, всъщност манастирът е минал през съвсем нелека история. Основан е през времето на ромейското владичество над българските земи, в последствие щедро обдаряван от българските царе и боляри. Оцелява при османското нашествие, през 18 век е бил опожарен и разрушен. След това е възстановен. Доколкото разбрах, е имало време, в което е било концлагер, впоследствие е превърнат в пионерски лагер и след това сградите са били доста изоставени. В края на 90-те години на миналия век тук се установява монашеско братство, което започва неговото духовно възраждане. Но освен това започва и мащабна реставрация на всичко, което виждате в момента в готовия му, бих казала, прекрасен вид. Интересна история разказват монасите за перипетиите, през които са минали. През 1998 година, когато нашето братство избра обителта за свое място на покаяние, я завари напълно разграбена и полуразрушена. Оказа се при това, че идването ни е объркало сметките на някакъв кръчмар от село Гигинци, възмечтал да е стопанин на монастира. С всевъзможни заплахи, посещения с ловно оръжие извън сезона, с люти закани и демонстративно забиване на тесли, той и приятелите му се опитаха да изплашат братята и да ги принудят да напуснат. Разбира се, това не стана. Ето го и язмото. Това е първото нещо, за което пита всеки турист, който е дошъл в манастира, защото има легенда, че водата е лековита. А язмото е кладенец дълбок 2,5 метра, от който целогодишно извира вода. Хората тук разказват истории как жена с диабет се е излекувала, как незрящи проглеждат и всякакви такива целебни истории, свързани с болни хора. Затова не се очудвайте, ако видите множество с празни бутилчици, които се насочват към язмото, пълнят си вода и след това я пият или се мият с нея. Аз продължавам да се разхождам в двора и да се насладя на този чутовен труд, който е хвърлен по манастирския и двор и сгради.
Така завършва разходката ми в двора. Както ме посрещнаха, така отново ме изпратиха манастирските котараци и отивам към магазина с домашно приготвената храна. Продавачката ми разказа, че млечните продукти са правени от монасите тук, а останалите продукти, от които се възползвах и аз, са правени от монахини от женски манастир, с който местните монаси си колаборират. Напазарувах си нещо важно. Може да си платите с карта. Полезна информация. Това беше от Гигинския манастир. Задължително трябва да дойдете да го видите.